Здравейте, аз съм вашия приятел Танк и днес ще разгледаме фразата Full of himself, нейното значение и как може да използвате като обида, като критика, със сарказъм или като съвет. А в края на видеото ще обобщя всичко, което сме научили днес. Full of всъщност може да бъде използвано с всички местоимения, които завършват на self. Myself, herself, himself, themselves и така нататък. Фразата означава арогантен. Човек, който е full of himself, си мисли, че превъзхожда всички останали и самото му присъствие разваля обстановката. Не е приятно да си около такъв човек и още по-лошо, ако се налага да общуваш с него. Като обида е просто full of himself, full of herself и така нататък. Обаче, ако искате да го използвате като критика, много често се комбинира с a little bit. Примери. She's a really nice person, but I think that she's a little bit full of herself. Ah, my boss. He's not bad, but I think he's a little bit full of himself. Тази фраза може да се използва и с сарказъм, като шега. Примерно в последните две компании, в които работех, в офиса имахме PlayStation и VR сет и аз постоянно играех Saber Beat. Естествено, станах много добър и винаги, когато се събирахме да играем, аз обичах да декларирам, че никой не може да ме бие. Естествено, колегите често се шегуваха и ми се смееха, че съм full of myself, а понякога дори казваха: Man, you're full of yourself. Shut up. Или You're full of yourself. Let me show you who's the boss. Come on, let me show you who's the boss. Друга ситуация, в която може да използвате full of himself, е да си представим, че срещате някой. Този човек е прекалено уверен. Той е прекалено нахъсан. Той е прекалено всичко. Обаче, след като го опознаете, вече се оказва, че този човек не е арогантен, той не е full of himself. Той просто е... Той има куража да преследва всичко, което е важно за него. Такава ситуация може да кажете. At first he might seem like he's full of himself, but he's not. He's not. He's just brave, courageous, he's determined, he's eager to go after everything that's important for him. И накрая може да го използвате като съвет. Keep your chin up. Always be confident in everything you do. But never be full of yourself. You understand? Така, нека обобщим. Full of himself означава, че някой е арогантен. Може да се използва като обида, като критика, със сарказъм, като шега или като съвет. Много често и се комбинира с a little bit, за да смекчи тежеста. Аз съм вашия приятел Танк и ви благодаря, че гледахте до края. До нови срещи и умната!